Айде. Ама обърни се насам така. Дуци. Там застани и от тук ще... така ще посочваш. Сега покажи ми Съединените щати къде са. Така. И къде още? Добре. Къде е Канада? Така. Мексико. Добре. Айде, покажи ми... Добре. Я ми покажи Судан. Ама така не виждам, тати. Застани малко отстрани. Така. Добре. Покажи ми Египет. Добре. А Саудитска Арабия? Точно така, тати. Я ми покажи България. Той е много голям. България, Сърбия. Точно така, тати. Само че така не се видя. Къде е най-голямата държава? Тя как се казва? Русия. Добре. Покажи ми Индия. Индия. Ето е. Точно така. Голяма държавата е голямо. Държавата е голямо. Къде е Бангладеш? Бангладеш. Да. Ето го, тая малка. Добре, тати. Добре, я ми покажи къде е Литва. Литва. Да. Литва. Литва. Латвия и Тони. Добре, тати, браво. Къде е Финландия? Финландия. Там. Я погледни, където е дядо Коледа, тати. Ето тук. Точно така. Андора? Знаеш ли къде е Андора? Ето е малката. Добре. Ето ю. Добре, тати. Добре. Алжир? Озил. Ето го. Там има дуби. Добри хора ли има там? Да. Добре. А може отидем с колата там може? До Алжир може да отидем с колата, тати, ако научим колата как да плува. Да. Я ми покажи къде е Черно море. Как плува колата е? Къде е Черно море, ще ми покажеш ли? Да. Ето го, това голямо. Каспийско? Добре, тати. Я покажи Китай къде е. Китай. Та е много голямата. Много голямата. Ето я. Добре, тати. Ай, много голямата държава. Къде е Тихи океан? Тихи океан. Ето го и това. И тук, добре. Това. Къде е Атлантически океан? Добре. Я се обърни към мен, тати. Кажи на колко годинки си? Ти. На 3.